Здравейте! Днеска играя на кой ще умре първи. И ще почна. И сега ще трябва да го убия с това бумеранг, който не е бумеранг, ама е бумеранг, ама не е. И се абонирайте, защото да, аз съм беден. Аз съм много беден. Аз съм най-бедният човек на света в YouTube. Най-бедният човек в YouTube. Да, най-бедният човек в YouTube съм. Така мисля, не знам кой е по-беден от мен, само с 3 абонирани. Добре, игра втора игра. Аз, докато ви говоря, аз минах едно ниво. Ама нищо. Защо? Добре, всъщност става. Но не става много, защото не мога да го ударя хедшот. Да, ма така е. Той е толкова тъп, че... Добре. Добре. То ние вече почнах. Ние от отдавна почнахме. Добре, айде найф. Убивам те. Не те убих. Карай. Това няма да ме убие. Ти даже не ме оцели. Оцели ме, карай. Стига! Това ме е бута. Не. Направи ми го по-лесно. Да знаеш. Да знаеш, лаша. Там горе го пише. Добре. Ще убия няколко от тия. Да. Чакам. Не бе. Аз какво правя? Добре. Чай да си видя тук какво имам. Рар. Епик. Мит. Нямам никакво митик. Ама имам епик. Рар. Не съм много рар, ама карай. Нищо му няма. Арена. Защо се бия с Слафъл? Като това е фуния. Това... Забрах му името, ама карай. Това беше доста силно. За някакво такова меко нещо квадратно. Даже не знам, не всички са квадратни. Някои са кръгли. Даже аз само веднъж съм виждал, които приятелката на татко ми с татко ми го правеха. Преди няколко години. Преди една-две. Не една. Не помня. Преди 2. Не знам. Макар е. Ми показа това. Време да играем още една Мидас. Това име не ми харесва, но ще го пречукам, щом не ми харесва. Щом не ти харесва името на противника ти, просто го пречукай до смъртта му. До смъртта му. Направо. Така. Айде сега ще убия Грани. Добре. Те уби Грани, ама... Стига с тия фейк. Добре, завазвам малко, ама... си сложа това. Ще го левела. Без искам. Добре, тук съм. Рекламата беше много дълга. Не знам защо. Беше доста дълга. Да не казвам, че е прекалено дълго. Добре, няма да цъкам пак. Аре, меча при ножа. Добре, арена. Готово.
Лашер. Защо пак лашер? Това не ми харесва. Знаеш ли, ще му щупя и това. Добре, можеше да ми стъпи на меча и да се пречука. Ти сериозно ли? Това няма да ме убие. Това тебе обаче ще те. Чакай, не така. И така. Да, не. Точно така. Мразя това лашер, ама. Ще го убия до смъртта му. Защо всеки е толкова тъп? Защо? Просто защо? Само, че... не знам. Веднъж играех с един мой приятел. Добре, айде още една игра. Която всяка игра е много лесна. Защо всяка игра е много лесна? Никой не смее да ме докосне. Абсолютно никой. То ме докосна, ама не ме и удари. Никой не смее да ме убие. Никой. Аз смея всички да убия. Аз съм направо убиец в тази игра. Ох, чай. Това беше. Играхме доста игри даже. Не можах да ги преброя. И се абонирайте. Да, в началото на видеото чухте, че съм беден. Тези абонирани не са истински, защото... без да исках почта. Нищо. Защото... нали, един е от татко ми. Другият е от приятелката на татко ми. И другият е от мен, от телефона ми, защото това ми е таблета. Нали? Аз правя на таблета. На таблета правя. Нали? Добре.